Паток? Ти си решил да ме фанеш, това е. Да. Чех. Ники, Нагло си го това, бе. Ама аз имам клипче. Дай, Микет шапка. Микет. Страна жагаш. И пак снимай клипчето, разбираш? Що ще е фащо ще го топите? Може да кажеш нещо. Ля се фана за... Не, гледай. Да се скърта за яченците, нали? Ай, ти бати да не обръщаш. Ти тук като стоиш обръщаш разбата от време на време. Как обръщаш? Обръщаш киношите касети и гледаме грия. По-фали се на Пепи днеска как страдае. Пръснах в. Ячен. Ти ячен си ли имаш? Ти имаш? Ти пък кога си ячен? Кажи нещо, бе, кай. Викам по-фали с нещо. И аз сега началото искам тук да кажеш, пиян ли си? Пиян ли си? Просто не го. Ти ще да ме близнеш по задник. Другата песен, знаеш ли? Моята червена връзка. Ти не си котка, ти си геврек. Ей, на Филип Слово. Тази фирма има ли още, бе? Да, бе. Съществува и още как. Филип? Да, я тук видим дали ще става. Не са фалера. Значи, не, това лово съм го забрал. Ма не, баба му наица е фалерала. А те ти е фалирал мозъка. Шефа ще стане известен в битбокса. Как да ще ти дам през съдържата? Дай го видо. Не го кръстиш. Сега, как ще го кръстиш? Луд с лопата. Аз много пътък го взема. Защо е фасил за топките, бе? Да, редо. Пътно на шкъща. Трябва да бира много шъшкаш. Ти шъшкаш. Къде правиш? Като се сплескам за толкова, нали ти шъшка. Дръм, бръм, дръм, дръм, дръм. Дръм, обаче, нали ти не шъшкаш въобще. Значи... Полегнала е Тодора с хлябите в обора. Да бъдеш полегнала Тодора въобще, бе. Аз повече до тебе няма да се доближавам. Ебе, майката вече, нали, доколко се доближа. И само с майката, те хора бащиняват. Майката. Значи, слушам. Да, аз съм гласът депутата. По принцип, тебе соло съм това майка. Естествено. Говори по-силно, ти си глътнал кестен. Слушай, ма, кой е дивак? Значи, на тебе си кажа, ABC! Значи, не пичката, леле, нали, не, нали, как се псува на майка? Да, си, да. Как се псува на майка? Как се псува на майка? Не мога да се ти как се псува на майка? Леле, ти горкия. Не мога да се ти как се псува на майка? Горкия, да, не мога да се. Направо. Значи, горкия, вече, нали, ти някакво... Няма прави така. Ти? Ти направи така. Голям гащик. Голям гащик с големи гащи. Малък гащик с малки гащи и малка патка. Слушай ли ко? Патка. Я сега тук пред камерата кажи на колко години си. Има ли значение? Те ще обясня на тебе на колко години. Сега, айде почна се старата песен на нов глас. Дръж. Кога ти стигнеш моите? Ниво, обещавам, когато стигна на твоето ниво, директно в черепа с един 9 мм Макаров. Нещо никога няма да стигнеш моите. Кажи си, никога няма го позволя. Никога няма твоята диплома на френски и на български. Да, защото това е било по времето на динозаврите. Не е динозаври, приятел. Падна една комета и изби всички динозаври. Не е динозаври. Освен един. Динозаврите, значи в солитарно време нямаше такова нещо. Нали, тогава баницата беше 3 стотинки, сега беше 2. Баницата е колкото толкова е сега, бе. Обаче, ти сега си 17 годишен, аз съм някакъв си. Никакъв си. Аз съм никакъв си. Никакъв си. Ма ще извадя гърклян и се направя свърка, бе. Я без гърклян си направи свърка. Твоя гърклян се направи свърка. И ще викаш така,
Точно, твоя гърклан ще направи свирка. Твоя гърклан ще направи свирка. Нали, деца, ма няма хитрец, бе, нали, ти като той като ме гледаш, аз от твоя гърклан ще направи свирка, нали, ти бъзикаш ли с мене? Нали, когато няма гърклан, Ма няма, ти като нямаш гърклан, ще правиш... Ще бъдеш... Нали, просто... I'll systems go. Нали, ще бъдеш такъв готен, обаче, нали, такъв готен просек, обаче, нали, който... Значи, ние сме на чеките.